Здравейте на всички, които сте на около или по някакъв начин сте решили да се посмете и да видите за какво става дума. Това, което сме обявили, е културно мероприятие с християнски ценности. Този късен следобед или този следобед ще имаме малко песни, малко музика, малко говорене, някой ще каже нещо. Това, което ще направим, надявам се да ви хареса по някакъв начин. Ние сме хора от квартала, повечето от нас, повечето от вас ни познавате. Ако не видите някъде се интересувате нещо повече, кажете здравей, искам да знам нещо повече. Така че това, което ще чуете, ако искате, поспрете се, може да поговорите с някой. Това, което правим, надявам се да не е за първи път. И ако ви хареса, може и да правим още такива неща. Как ще разберем? Може би като някой дойде и ми каже, хареса ми, заповядайте това отново. Така че ако някой му хареса, да стисне ръка, да дойде, да ни насърчи по някакъв начин. Приятно слушане или приятно подминаване, или да на Господ да ви благослови по някакъв начин. Като първи участник тази вечер ще бъде Дени от група Екстремо. Ако напишете Екстремо в Google и там ще излезат песни, ако ви харесат, може да си се свържете, да си вземете даже и диск, ако ви хареса тая музика, малко е по-твърда, нетипична за като християнски жанр, обаче Господ е създал цялата музика по целия свят, така че няма нищо, което не е добро за него. Така че Дени. Yeah.
Здравейте всички хора на Обеля! Честит 24 май! Това е ден на българската писменост и култура. Нашите братя Кирил и Методи, които са били вярващи християни, те са измислили цяла азбука, за да може да бъде преведена Библията на български език. Така че честит 24 май на всеки, който ме чува тук на това място, може да ми помахате с ръка. Здравейте! Бъдете живи и здрави! Ние днес тук сме се събрали с една единствена цел. Млади, стари, по-големи и по-малки момичета и момчета, ние сме се събрали с една цел. Да ви кажем за нашия Господ Исус Христос. Този, заради който Кирил и Методи измислиха българската азбука, нашето четмо и писмо. Така че искам да знаете всички за какво беше измислена азбуката. Това, за което сме дошли тук, е да ви кажем, че има жив Господ и това е Исус Христос, който умря и възкръсна за теб и за мен. И всеки един, който чуе днеска и повярва в това велико име, той може да бъде спасен, казва Библията. Така че ние сме се събрали тук не просто да ви дадем едно шоу, не просто да ви представим една хубава и красива програма, но ние сме се събрали днеска да имаме една радост, да споделиме нашата радост с вас. Да споделиме на това, което вярваме ние с вас. Така че ако ти си днеска човек, който нямаш никаква надежда, който си останал без никаква надежда, имаш разочарование от управляващите или от който иде на тази земя, днеска аз искам да ти кажа, че има надежда за тебе. Днеска искам да ти кажа добрите вести, че Исус Христос е жив. Той е същия вчера, днес и завинаги. Той не се е променил. И ако ти днеска тръжнеш да повярваш със своето сърце в живия Господ, в Бога, Той, който е царя на царете и Господ на господарите, този, който е възкръснал от мъртвите, този, който неговия гроб е празен, това е най-безразличният гроб, това е гроба, който е най-безинтересния. В него няма нищо. Знаете ли защо? Защото нашия Господ, този, който проповядваме, Той е възкръснал, Той е жив и днеска. И ако ти днеска чуваш гласа ми навсякъде по това място, и ако ти днеска приемеш думите ми, ти можеш да бъдеш спасен, казва Библията. Да бъдеш спасен не значи просто да намериш нещо много добро. Знаете ли, хората намират нещо добро в наркотиците, хората намират нещо добро в пиенето, хората намират нещо добро в забавленията. Те намират нещо добро в дискотеките, но искам да ви кажа, каквото и да намерите добро, то не струва нищо от това да намериш Исус Христос. Защото Исус Христос е Той, който е жив, е този, който ти обещава вечен живот, живот след смъртта. И знаете ли, най-важното нещо на човека след като се роди, след това идва, пише, че човек веднъж се ражда, той живее, върши всякакви неща през живота си, върши всякакви щуроти и после умира и настава съд. Но днеска съм дошъл да ти кажа едни добри вести. Днеска не съм дошъл да ти говоря за смърт, но днеска съм дошъл да ти кажа, че ти има надежда за тебе. Има надежда за всеки един, който днеска повярва в Исус Христос. И Библията казва, че ако днеска чуеш гласа му, не закоравявай сърцето си. Ако днеска чуеш гласа, ако днес чуеш тая добра вест за Исус Христос и ти кажеш да на Исус, Библията казва, че ти можеш да бъдеш спасен. Как може да бъде това? Исус каза, че човек със сърце човек вярва. Библията пише, със сърце човек вярва и с устата си прави изповед и се спасява. И това е най-великото чудо,
което можеш да получиш днеска. Но преди да стане това нещо, преди вие да ви вода в една такава молитва за спасение, и аз вярвам, че ако вие останете още малко тук и вие наистина нещо ви е докоснало сега в сърцето и вие наистина може би нямате надежда, това е което ви говоря, че днеска има надежда за тебе, днеска има живот за тебе, днеска има божествено изцерение за тебе. Ако ти имаш някакви болести в своето тяло, ако ти имаш даже неизлечими болести, аз днеска ти давам надежда, че има изцерение за тебе. И още малко, ако постоите тук с нас и се радвате заедно с нас, с тази музика и с тези млади хора, които са на това място, аз ви обещавам, че Бог ще докосне твоето сърце, че Бог е Той, който може да изцери твоите болести. И няма нищо невъзможно днеска, ако ти повярваш. Да. И много се радвам за те, които сте тук на това място. Аз ви благославям в името на Исус Христос. И вярвам, че няма нищо случайно. Ако ти днеска може би си казваш, аз минавам случайно на това място. Ти ако чуваш днеска гласа ми, има надежда за тебе. Ти ако днеска чуваш тая вест за Исус Христос, който е жив. И днеска Библията казва, че всеки един, който приеме Исус Христос, няма страшно за него. Даже ако умре, Библията казва, че той ще живее. Той ще бъде заедно с Бога. Защото живота на човека пише, че е като пара от дим. Днеска те има и утре изведнъж ти няма. И знаете, съвсем наскоро се молих за един човек, който беше в последен стадий на рак. Той беше раково болен. И този човек наистина си замина, той почина, понеже беше в последен стадий и може би късно чу за тая вест за Исус Христос. Но искам да ти кажа, че този човек, той прие думите ми и той се моли с тази простичка молитва на Исус Христос. Той се помоли с тази проста молитва и каза, Боже, прости греховете ми. И той прие Исус за свой личен спасител. И след една седмица този човек си почина. Това беше точно преди една седмица. Беше неговото погребение. И знаете ли, аз съм сигурен, че този човек днеска е на небето при Бога. Аз съм сигурен, че неговия живот не е загубен. Така или иначе, всеки един човек, който ме слуша, той ще дойде до този момент, в който ще умре. Но днеска ти казвам добрите вести, че ако ти приемеш Исус Христос за свой личен Господ и Спасител, ти ще живееш вечно с Него. И всеки, който не е приел Исус Христос, той ще бъде осъден за вечна смърт. Така че човека не се губи. Даже физиката казва, че нищо не се губи на този свят. Човекът веднъж живее, после умира и неговият дух изчезва. Той напуска своето тяло и той отива при Бога. И Бог е Той, който решава къде ще отидеш. Така че днеска има надежда за тебе. Днеска има надежда за Обеля. Днеска има надежда за София, за българите. Алелуя! Днеска има надежда. И ако ти днеска чуваш тези думи и ти наистина нещо те е докоснало в сърцето и ти наистина искаш да приемеш Исус Христос и да бъдеш спасен, ти можеш да ми помахаш само така с ръка. Помахайте, ако вие чувате тези думи и нещо докосва вашето сърце. Няма да ви карам нещо да правите. Там виждаме една ръка. Благодаря ви. Има и други ръце там, които виждам. Благодаря ви. Аз искам да направим нещо много специално. И това е най-важното нещо в твоя живот. Ако ти наистина вярваш в сърцето си в този момент в Исус Христос, че Той умря и че Той възкръсна от мъртвите на третия ден и ти го изповядаш с устата си точно на това място, аз ти обещавам, че ти ще бъдеш спасен. Аз ти обещавам, че ти няма да отидеш в ада. Аз ти обещавам, че ти ще имаш вечен живот. Халелуя! От момента, в който го направиш. И аз искам да ви вода в една такава молитва на спасение. Точно сега усещам, че това е момента. Може да стоиш сърцето си. Нека всеки един, който ме слуша, сложете ръката на сърцето си. И нека да затворим очите си и да кажем тая простичка молитва пред Бога. Бог, който е дух. И Бог, който е както вятъра, не се вижда откъде идва и накъде отива. И ние виждаме как мести тая палатка, тая шатра, как мести дърветата, листата им. По същия начин е духа на Бога. Той е на това място. Бог е на това място между нас, защото се казва в Библията, че там където са събрани двама или трима в името на Исус Христос и Той е между нас. И ако ти днес чуваш гласа ми и ти искаш да се молиш с тая простичка молитва на вяра, аз сега ще те водя в тая проста молитва и Бог е Той, който ще чуе твоята молитва и Той ще ти отговори точно сега. И даже вярвам, че много хора от вас ще бъдат изцерени на това място.
Така че ако ти си болен, ако ти имаш нужда от Исус да влезе в твоя живот, сложи ръката на твоето сърце точно сега. И аз вярвам, че Божията сила даже ще премине през тебе и той Бог ще те докосне. Точно там, където си. Насякъде по това място, където чувате гласа ми. Нека да направим тая изповед на вяра. И чудотворната сила ще влезе в действие. И Библията казва, че човек ще бъде новороден. Ти ще станеш ново създание. Бог ще почне да живее в твоя живот. Бог ще запише името в книгата на живота. Твоето име ще бъде записано. Ако ти ще казваш Иван, Иван ще бъде записано в книгата на живота. Така че нека всеки един, който чува моя глас, да сложи ръката си на сърцето и нека да изповядаме нашите грехове пред Бога, който е невидим, но който чува твоята молитва и неговото присъствие на това място. Нека да кажем всички: Отче, аз идвам в името на Исус Христос. Аз идвам пред Тебе като грешник. И аз се моля, Исус, прости греховете ми. Днес аз изповядвам Исус Христос за мой личен Господ и Спасител. Аз обръщам гръб на греха и приемам Теб, Исус Христос, за мой Спасител. От днес нататъка аз съм ново създание. Благодаря Ти, Боже, че моите грехове са простени в името на Исус Христос. Амин! Много Ви благодаря. Видях много хора, които направихте това нещо. И аз вярвам, че сега Божията сила е на това място. И точно сега искам да се помоля и за болните хора. Ако ти имаш някаква болка някъде по твоето тяло, ако ти си болен от неизлечива болест, аз съм видял чудесата на Господа. Аз съм видял слепи очи да се отварят. Аз съм виждал глухи уши да се отпушват. Аз съм виждал сакати хора да прохождат. Виждал съм много чудеса, които Бог извършва. Така че ако днеска ти вярваш и всички те, които приехте Исус Христос, и ако имате някакви болести, сега можеш да положите ръка там, където имате болка и там, където имате болест и заболяване. Ако просто не можеш да сложиш ръка на твоето място, на болното място, просто сложи ръка на сърцето си. И аз вярвам, че Божията сила ще премине през твоето тяло точно сега. И няма разстояние, няма граница, няма да полагам даже ръка на тебе, защото Бог е дух и Бог е жив. И Той ще те докосне, Той ще чуе моята молитва и Той ще докосне твоето тяло и ти ще бъдеш възстановен. Нека да се помолиме набързо и ние ще продължиме да хвалиме Господа, ще продължиме да пееме песни на Него. Сложи си ръката там, където те боли и ако имаш заболяване, и аз ти обещавам, че Божията сила ще те докосне. Ти ще усетиш сила върху твоето тяло. Нека да се молиме. Отче, в името на Исус, аз се моля за всеки един, който е на това място и който вярва в Тебе. Точно сега, аз издигам срещу всяка една болест и заболяване. Аз те смъврям, дяволе, в името на Исус. Аз смъврям тая болест. Дух на рак, вън в името на Исус. О, заболявания, възпаления, оттоци, тумори, вън в името на Исус. Аз заповядвам изцеление точно сега. Чудесни святи душе, докосни всеки един, който е на това място. Нека Твоята чудотворна сила, Боже, да възстанови, да изцери, да освободи. Изговарям освобождение в името на Исус. Ако има някаква демонична опресия, и аз изговарям възстановяване в името на Исус. Ако има някой, който взима наркотици и иска да бъде свободен, аз заповядвам свобода от този демон на наркотици и на алкохолизъм в името на Исус. Бъди свободен точно сега. В името на Исус. Боже, аз ти благодаря, че ти чуваш и ти отговаряш на моята молитва точно сега. В мощното име на Исус. Ние ще продължиме да хвалиме Господа. Остани още малко на това място. Ела, запознай се с нас. Ние ще говорим с тебе. Ще ти дадем материали, които да четете. Библията е нещо живо. И знаете ли, преди 25 години аз повярвах в Исус Христос. Аз бях воен. Аз не вярвах, че има Бог. Но аз повярвах. И знаете ли, от тогава нататък живота ми стана различен. Той се обърна на 180 градуса. Видял съм невероятни чудеса на Бога, които Бог върши. Видял съм Неговата чудотворна сила. Видял съм това как Той възстановява животи. Така че аз те окуражавам днеска. Бъди спасен. Ние ще продължиме да пеем и да хвалиме на Господа сега. Thank you.
Before you I may give all I have, but I'll pay the price. Ready to be nobody for others, to be someone in your eyes. I can't climb in my heart, I burn a dream to be the ultimate king. I can't fly again with loneliness in my heart. I burn a dream to be the ultimate king. I want to know you. I want to love you. My soul is thirsty for your love. I can't try. Сега ще спея една песен на български, която всъщност за втори път ще изпея, така че не го знам много добре текста, но за вас. Свърши сега, събуждам се, поглеждам навън, света блести, влизам в деня, простирам се, дишам сама, не ме боли, обичам мига. Докосна ме, избърса сълза от нецката, чувам гласа, повика мен, свърши се ня, живей сега, обича ми га, и вечно ще. Yeah.
Бог да се видим! Down.
Благодаря ти, Господи. Аз издигам твоето име, аз обичам да те хваля. Иисус дойде и ме освободи. Ще се радвам.
Yeah.
Исусе, ти си с мен. Как обичам да ти пея, а как обичам да те хваля, ти си моя Бог, ти си моя цар, всеки Искам да ви спея още една песен от мен. Тя се казва «Помниш ли ме?» и всъщност взето директно от Библията, от Псалмите, където Господ казва: «Знаеш ли, аз бях там, когато се оформяше твоето естество. Бях там, когато беше още в утробата на майка си. Бях там, когато се раждаше. Бях там, когато проплака за първи път, когато срещна първата си любов, когато се удари, аз те изцелих. Ако ти не помниш, това е твой проблем, но аз те помня, защото те обичам и винаги ще бъда с теб». Амин. Чудно и страшно. Само секунда.
И повече го ставам. Тази песен се нарича "Това не е края". Дори да виждате някъде, че е свършило нещо и повече нищо не може да направите, винаги има изход. Empty skies, trying hard to find a reason. It's hard to find a reason. I wanna live for something more, more than existing in a daydream. I'm tired of trying to break away, walking the same road. You hold, 'cause I'm shattered into pieces, and no one dead in me. Oh, I will be yours. I'm no longer living in a circle. Now I live in life you gave. Yeah. Китара и записано. And I know you love me. This is not the end. This is not the end. Break up, darling, this is the end. Беше една от култовите песни на група Екстремо. Може да ни намерите в Фейсбук. Оп, спираме. Сега продължаваме. А, сега вече. Аз... Не, чакай се малко. Добре. Добре, наистина последно. Една песен, която ми е много любима и се нарича "Има някой", който винаги се грижи за нас, който гледа върху нас. Има някой, всички знаят неговото име, всички са чували за него, всички са гледали филма "Исус", всички са гледали "Страстите Христови", всички знаят, че има някакъв Бог. Ние сме християнска нация, нали така? Знаем, че има Бог, обаче дали вярваме в него? Така че знаете ли, нека да повярваме наистина, че той е този. Yeah.
there's someone who'll stay with you when you die too alone. Who'll stay with you? Anyone's here about you, but some of you know what he really is. Everyone knows his name, but you know he's from eternity. Everyone talks about you, from eternity. Everyone's good about him, but some of you know who he is. Everyone knows his name, but you know he's from eternity. Everyone talks about him, everyone knows about him, everyone knows his name.